Здравейте! В днешното видео ще разгледаме как да променим размера на дадено изображение бързо и лесно чрез мощния онлайн инструмент за фотообработка Photopea. Ще използвам изображението, генерирано в предното видео. След като отворим даден проект, изображението, което редактираме в момента, можем да редактираме неговия размер чрез менюто Image и функцията Image Size. Отваря се диалогов прозорец, в който се определя параметрите за широчина, височина, свързаност между двете, мерна единица DPI, точки за инч, ако ще разпечатваш след това проекта. Нека първо го направим на голям размер. 4266 пиксела на 4266 пиксела. Само с няколко клика. Сега нека го направим в стандартния размер 1280 на 720 пиксела. И нека си запишем новия ни файл като PNG. Това става чрез менюто Файл, Export as, PNG. Виждате още по колко различни начина можем да го запишем в файл. Можем да изберем име и да го изтеглим на нашето устройство с бутона Save. И ето как с няколко клика можем бързо и лесно да оразмеряваме изображения на всяко устройство. За използване на функцията за изрязване в следващото видео. Благодаря ви, бъдете здрави!